Някой да каже, да сподели, разбира се филтрирано, държа да подчертая какво Бог е направил за него, да си вземем изречението, това, което така ще ни мотивира до края на седмицата, да се молим един за друг и да си тръгнем. Няма какво да правим повече в църквата. Не говорим тук за приятелство. Защото причини се казва, че в многото говорене греха е неизбежен. Библейското християнство не е там да се събираш, където са другите светии. Вижте сега, давам ви пример. Когато ти светиш с една лампа, например в стая, която е напълно осветена, кажете ми, ще има ли някаква полза? Или ще има полза от лампата, когато ти отидеш в мазето, където няма никаква светлина и светнеш с нея. Тогава ще има полза, тогава ще намериш неща, които са били загубени. Ще можеш да видиш пътя, ще можеш да видиш къде стъпваш. И там, където не трябва да стъпваш, няма да стъпваш и ще знаеш да стъпваш там, където виждаш, че трябва да стъпваш. Така и в света. Когато отидеш там, където има отсъствие от светлина, за да благовестваш, ти ще знаеш къде да благовестваш на база това, което Святия Дух ти каже, както е казал в Деяния на апостолите: отделете ми Павел и Варнава за работата, която съм ги призовал. Идеята е да служим на Бога, а не идеята да си изразяваме и да си експресваме нашите доктрини и това, което колкото ние знаем. Святия Дух ще ви даде да кажете това, което трябва на правилното място, когато му дойде времето. Това не е ваша задача. Това е работа на Бог. Вашата задача е да бъдете покорни, да бъдете изпълнители на Словото и да ходите в любов. В любов колкото е възможно. Естествено, ние не можем да бъдем съвършени. Господ Исус Христос е съвършен, но това, което зависи от нас, можем да го направим. И разбира се, можем да искаме от Бог повече мъдрост, да правим повече неща.